Хайде, група! Имаме мисия! Ще върнем пръстена у дома! Към ракета! Имаме мисия! Имаме мисия! Готови? До, ре, Ми, фа, сол, ла, си, до. Айнщайнчета! И пак на път на мисия летят. с мен кажи ракета! Ракета! Лиони води, решиш ли да дойдеш? Литваме право на там! На мисия ще ходим, за полета готов! 5, 4, 3, 2, 1! Всички са на борда, Слагай си кола!